Здравейте, уважаеми зрители! В следващите минути ще разговаряме с, как може да кажем, плейбол на българският футбол, част от мокрите сънища на много от българските девойки, и да не продължавам с комплиментите. Вало Георгиев, малко се поизчерви след това представяне. Добре, че тъмно не се вижда. Да, така. Благо, здравей! Благодаря ти, че намери време да говориш за нас. Доколкото разбрахме, май ние сме първите, пред които даваш така по-голямо, по-дълго интервю. Каквото ще бъде, но 2-3 часа. Минимум. Минимум, да. Да, благодаря, че ме покани. Знаеш, тебе се познаваме много давно и давно не сме се виждали, но си поговорим спокойно. Имаме много неща да си кажем, да. Както се казва. Ти малко беше позанемарил. Повечето са за пред камера, другите не са. Виж, че обратното. Да. малко се беше поизолирал, не даваше много интервюта, беше се концентрирал, може би, към изявите на терена, по-скоро в Русия, където направи сериозен фурор. Не исках да давам много интервюта, даже почти не давах още. Даже и в Русия, не само тук. Тук много се разочаровах от хората тук и не само журналиста, а въобще като цяло. И затова бях си решил да не малко да понамаля контактите тук и почти, ако мога да кажа така, с много малко хора се чувам тук. Защо? Какво се... сравнявам те с Мартин Петров. Той преди години направи същото нещо. Беше се сърдил на журналистите, не искаше да говори с журналистите. Аз знам заради каква случка. Избраха го за футболист на годината и почна да говори. Ти беше на косъм за футболистна година. Аз не мога да кажа, че се сърда на някой. Сърдат се само момичетата. Ние сме, все пак мъжете не се сърдат никой. Просто си вадят изводи някакви. За сърда не мога да кажа. Но просто, пак ти казвам, бях разочарован доста хора и сега не искам да се връщам назад във времето, какво е ставало. Просто така си реших за мен и... реших малко този личен живот, който ми беше преди на показ, да го скрия малко. Той беше доста на показ? Да. Кротна се за известно време? Ми, знаеш, като сме млади, всеки прави глупости, всеки прави грешки някакви. Даже грешки се правят цял живот, но всеки обичаше да излиза, всеки обичаше да си говори за него. Слава, как се казва, слава, пари, жени. Това е, всичко е временно и отминава и вече... си издаваш сметка за много неща в живота и се замисляш кое ти е най-ценното. Аз вече за мен знам кое ми е най-ценното и съм си направил доста изводи за това, което е било преди и за това спрях, може би. Кое е най-ценното за теб? Децата, семейството. Но без децата е трудно и затова един ми син е там, другите деца са ми тука, затова реших вече лета и тук и там, сега като вече не играя в футбол, не съм толкова зает, нямам тренировки, нямам такива задължения като преди и вече съм и тук и там и така ще. Окончателно ли е потомките на Хирона? Ми, да. Вече има един момент в живота, когато вече аз съм 36 години и нормално е да мислиш какво ще става след футбола. Макар че за мен е доста тежко, както не само на мен, а всички, които са били футболисти, ти ги знаеш много по-добре от мен даже, че е доста трудно. Играл си, примерно 20 години си играл професионален футбол и още 10 години си бил в юношите, 30 години, това е твой живот. Ти колко години започна да играеш? Аз на 8 години почнах да тренирам. Значи, 28. Да. Познах ли? Да. И така. И тежко след футбола, няма какво да се лъжиме, но идва този момент и всеки трябва да е готов за него. И затова реших, че тези неща, които се занимавам вече, трябва да обърна на тях внимание. Не можех да ги съпоставям и футбол и това, защото с това, което правим в Москва, не трябваше да съм там, за да контролирам нещата. Добре. Определено в Русия, където игра в борите, стигнал на сериозен стандарт. Знаем нагоре от ти заплати, подаръци и така нататък. Сега с което се занимаваш, по-висок или по-долу ще бъде? Ами, нали затова сме играли, за да може този стандарт да го запазим и даже да го подобрим, ако може.
но това, което занимавам, не искам да казвам какво правим, но е доста добре. Доста добре и... Ама доста хора спират Аджбас, какво прави Мисля да повядат в Москва, ще им покажа. А то си... Аджба! Да, да дължа Москва е сериозна... Ще ги покана, ще ги покана. Между другото, сега те гледам как се усмихваш. С нощи една от снимките, жена ми загледа и каза, бе, какви сте зъби? Бели. Е, от Славия, нали? От Славия, все пак да не забравям къде сме тръгнали. Връчен си от Ботев. Защото все пак, да, не сме канарчета. Да не забравям от къде сме тръгнали все пак, защото Венци каза, че аз съм забравил много хора и се сещам, не се сещам за тях. Това е пълна глупост. Всеки, който ме познава, всички мои близки хора знаят какъв човек съм и за мен това е най-важното. Моите близки, моите роднини и семейството ми да знаят, че за тях стои един човек, който никой няма да ги предаде. Сега всеки може да си мисли каквото иска и да си говори каквото иска. Така че... Може ли да кажем, че ти си златната кокошка на Венци и на Славия? Всички го предават Славия като Венци. Ами не са изхарали малко пари от мене. Така че мисля, че трябва да са доволни от това, което съм оставил на Славия. Макар че те са ми дали много, те все пак Венци ми подаде как се казва, ръка да влезе в мъжкия футбол. Той ме взе, както се казва, и ми даде шанс, за което винаги ще бъда благодарен и никой няма да каже за Венци нито една лоша дума, защото го уважавам първото като човек, второто като президент. Така че, ако има нещо да си караме с Венци, ние си го кажем, като се видим. Повидиха се слухове, че нещо те скара на Ибамата. Не, не смисъл. Той каза, той не ми вдига телефона, той забрави кой съм. Няма такова нещо, аз не мога да забравя никога кой е, откъде съм тръгнал и ако не ми знае телефона, това е друг въпрос, ако звъни на други номера, сега ще си го пусна някъде по обявите да ми има телефона някакъв. Ще стане опасно да го пусна по... Добре, ако не беше там футболист, какъв щеше да бъдеш? Замислил ли си? Мислил съм, но никой не... Освен футболист, аз не се виждам като друг. Въобще не се виждам като друг и слава Богу, че ми се отдаде възможността и щастието да правя това, което съм искал винаги, още като мама, като дете. Това ми е било мечтата и се радвам, че осъществих вече за кариери, за такива можех да направя по-добра кариера, както всеки един футболист, винаги може повече, но да не забравяме, че най-важното и всеки играе и всеки се бори за да е добре финансово и след футбола. Така че ако имах варианти да остана в Германия още тогава, ако бях останал в Германия, сигурно мога да играя и до 40 в Германия. Но аз реших, както се казва, децата после ще питат, тате има ли мляко в хладилника, а не тате къде си играл. Така че който каже, че играе за слава и за такова, това са пълни глупости, всеки играе, за да може да си осигури семейството и роднини и всичко. Така че. Аз така реших и не съжалявам за това. България си играл само за Славия. Да. Макар че имаш Канцело един матч с Фенерпотан ЦСКА. Но тогава мисля, че нещо нямахте екипи, те ви бяха дали техните екипи. Имаше, да. Как се спомни това, не знам. Аз имам една снимка между другото. Да. Между другото имам доста снимки в нас, такива от твоите младежки години. Интересни. Да. Добре. Много хора да казват, че парите са те развалили. Развалили? Да. Глупости. И именно при парите си забравят много хора. Това го казват, пак ти казвам, хора, които не познават явно, които само се чуват как да... Както и много други футболисти, примерно, изкарат някакви лев, както се казва, и вече забравят откъде са тръгнали. Да, пак ти казвам, на мен не ме интересува да поговорят хората, аз не мога да... Всеки си има мнение. Затова сме демократична държава, всеки си има мнение и всеки може да си го изказва. Аз пак ти казвам, моето най-голямо признание е това, че моите близки, деца, родители знаят кой съм и какъв съм. Може ли по продължение на предишния въпрос да играеш в някои от родните грандове? Дали съм могъл или? И дали имало варианти? Имало варианти и за Левски, за ЦСКА, особено когато беше Ешич. Много добре знаеш. Да, ме канеше постоянно и
Аз много уважавах Ешич, но така се получи. След това, като ти е в Партизан и Партизан ме канеше, но се получи да отида в другия гранд на Сърбия. Не се е получил явно. Така е трябвало да стане и така е станало, не знам. Има ли момент, за който съжаляваш? Ами... Като цяло, не мога да не е имало. Сигурно съм... Кажеш край, изрязал от този футбол, оставам някакъв друг. Не, не, за футбол, за да се откавам футбол, никой не е било такова. Може би естествено, че има моменти, които съжалявам и не може да няма. Всеки прави грешки и никой не е безгрешен, така че със сигурност има такива неща, които не са ми били правилни, но така съм решил на дадения момент и така е станало. Помниш ли най-голямата така интересна история, когато си бил футболист, какво си правил? Те сигурно са много. Аз мога да кажа някаква история. Вече всичко е минало, приключило. В футбол или? Ми, покрай футбола, да. Как ти каза, ли познавам се от много време. Бил съм съучастник, както съм казал. Със сигурност е това. Ако тръгна да напиша книга, тя ще стане бестселър. Но със сигурност си има. Така не мога да сета. Като ме питаш така, в момента не мога да сета, но има милиони истории. Бяхте от лагери. Къде? И кога? С разни... То не е бил един път, така че... Бягахте. С кой? От лагери. С кой? С кой? С твои приятели. Кои? Имена. Имена. Има различни истории. Да, имало е такива... Обаче, да, никога не се те хваща. Имало е... Може да се ме хваща ли ти? Може да ги знаеш тези неща. Може да се хваща ли, но... Поне аз за които знам. Е, може да, имаме такива като, неща, какво няма, какво се крием. Какво ще вестници от една бензиностанция срещу резиденция Бояна? И нямаш откъде да си купуваме вестници. Там. Толкова рано. Толкова рано, къде купиш? Само... Не, наистина, това беше... Тогава определено играхте. Ами имаше, имало. Имало е, само че, как ти знаеш, доста хора мислят, че и се е писало, и какво не се е писало, и какви глупости не са се разказвали за мене. Ти много добре знаеш, че нито пуша, нито пие, никога не съм пробвал. Така че... Аз това се очудвам. Знаеш ли какво? Помна датата 21 декември 2000 година. Кога ти беше рожден? Тогава? Да. А къде сме били? Някъде. Да. И какво е станало? И ти през цялата вечер се пиеш само Red Bull. И да, аз това ти казвам. Аз много, много лоши работи се писаха за мен и се говореха. Не ти правя всеки... някаква четка, ти, аз съм те виждал Red Bull. Дори не помна, мисля, че ако се лъжа, празнувахме една нова година заедно. Вече не помна, забравил съм. Ай, вече съм възрастен. Но Дори ти на здраве не си казваш. Не, никой не съм пробвал. Някаква чаша, колкото за на здраве. Да, никой не съм пробвал цигари, алкохол и това, че съм излизал, че обичам да излизам, обичам да излизам, сега, какво да направя? А то кой ли футболист не излиза? Ми да, не само футболисти. Примерно за нас се пишат и затова всеки си мисли, те излизат постоянно. А другите хора не излизат ли? Ми всички излизат. Ма вие сте по-интересни. Еми добре, по-интересни, ама защо за нас трябва постоянно да се говори нещо? За... Аз това ти казвам, нито пия, нито пия, нито пуша. Че съм излезнал се забавлявам. Нормално е като, примерно аз тук се връщам в България последните 15 години, за няма един месец в годината. Нормално е като имам доста приятели, нормално е да излезем и да се видим. Но нищо повече, аз не виждам нищо лошо в това. Помниш ли момента, когато получи повиквател от националния отбор? Да, естествено как. Стоичко беше тренер. Стоичко беше тренер, да, беше на предишния ден на мач на Славия. След Маша ми каза да се пострижа ново номер и да заповядам на другия ден на националния. Те и други си ти казали да се пострижа. И други, да. И съм им благодарен за това, че сега като минаха те от толкова години, съм им благодарен и знам, че са го правили за мое добро. Искам да им благодаря и на Младен Михалев, и на Стоичков. Сега разбирам, че те са хора, които са по-големи от мен и са видяли много повече от мен в живота. И са оправили това с добро. Но тогава ти си млад и естествено, че се нервираш и се ядосваш, но вече като минах толкова години, го разбираш това. Ти си, може би, най-религиозният от всички български футболисти. Има ли по-религиозно от тебе? Не знам има ли, но аз за мен мога да кажа.
Кога че... реши да наистина да... Мисля, че с един момент в живота с брат ми се случи едно нещо, слава Богу всичко е нормално и може от тогава така, и с майка ми и така, като чувах само как се молеше и разбрах, че тогава ми как се казва, просветна ми нещо и от тогава вече така нещо в мен се запали вътре и затова започнах да се интересувам да се срещам с много хора, които свещеници, които да ме образуват в тази тема. Как го приемаше Венци Стефанов това цялото нещо? Нервираше се силно, че поста, като и сега поста, но имал съм и проблеми, дори с Гулица имал проблеми и с село Жарко Ларевич, като беше Славия. Не ми даваха да поста с Грозни, вече Слав Грозни, като беше в Терек, но аз съм им казал да не ми се месеш в работата. Ако нещо не са доволни на терена или на тренировки, как тренирам, окей, да не ме пуска да игра. Но това, че да не ми дава да поста, няма как да стане. Кога за последен път беше на църква? Ми сега бяхме, руския патриарх беше тук, служих с българския патриарх и което е това, да патриарх се заслужи едновременно, е много рядко явление. И успях да ги видя след това и двамата, получих благословение от двамата и доста от митрополитите ги видях, които са мои близки приятели. Много се зарадах, че точно в този момент бях в София и в Александър Невски го можех да отида да ги видя, защото все пак тук можех да се докосна до тях, особено до руския патриарх, а в Русия колкото и време да живея 10 години, не съм успял да го видя. В смисъл, виждал съм, но не съм успял да бъда толкова близко до мен. Със сигурност си правил дарение към църквата? Да, но аз не искам да говоря за това. Много хора биха се изфукали. Но за какво? Ти не го правиш дарение, не се фукаш, а го правиш за доброто на църквата. И толкова бяха така и как има много приятели, като ми питат, но ти даваш пари за това и веднага ли ти се опрощават греховете? Не се опрошават въобще греховете, толкова се опрошаха всички олигарси, щяха да са на прави вече. Имаш много грехове? Да. Спазваш ли да сте Божи заповеди? Не. За жалост. А голям проблем, естествено. Опитвам се, но... Какво се покаяваш за това цялото нещо? Покаяваш се, изповядваш се, покаяваш се, причисляваш се, но като продължаваш да грешиш после... Келфа е да, както се казва, но... Нали, затова сме хора и затова сме тук на тази земя, се борим и ако може да го преодолеем това, тази, как се казва, слаба вяра. Защото ако наистина вярваш силно, няма да го правиш това, но явно ние сме още слаби, аз. И това, както казваш, е голям проблем. Имаше, доколко знам, църква беше решила или параклис да правиш? Да, имам параклис и църква направим. Исках да правя в Русия, но... Там, където бях в Терек, но вече бях се разбрал и с кмета и с всичко, но просто си тръгнах, свърши ми договор с Терек и тръгнах и така и остана. А тук къде се намира? Не искам сега да казвам къде е адреси, тук близо до София. Но тя път и после я дарил, доколкото знам. Да, тя даряват после. Да, тя не е моя. Да, тъй като нашият, собственикът на нашия сайт, той също има църква, която беше построил долу на Придонското посолство, тя после дарява. Тя не е твоя. Да, тя не е твоя. Да. Имаш ли идея да правиш още такива в България? Ако мога, да, но за сега не съм мислил на този етап, но ако мога и помагам на доста църкви тук в София и с най-различни неща. И с икони, и с материали, и с други работи, и парично. Но за църква аз да правя не съм решил сега. Кой е най-добрият ти приятел в футбола? В едно време бяхте неразделни с Божино. Това, че не сме вече заедно, не значи, че аз не го обичам и не го уважавам. Той винаги си ми е мой приятел, само че така се стеха обстоятелството, той на... играе в една страна, с друга, рядко се виждаме, но това не значи, че не сме приятели. А кой е най-добрият ти приятел от всички? Аз не го считам като приятел. Имам доста приятели в Русия. От българските футболисти. Българските футболисти и Данчо Петков,
който сме играли заедно, много близък мой, но и мой приятел. И много, много голям като човек. И не искам да ги избравям, да не обида някой, ако не го кажа. Просто така се сетих за него, защото наистина сме близки. Преди години ти каза, че се отказваш от националния отбор. Тогава, ако не се лъжи, Вало Петър беше там, нали? Не. А кой беше? Мадански. Мишо Мадански? Мишото. А защо се отказа? Ами, защо се отказах? Защото много хора се бъркат в национални отбори. Не мога да ти кажат преди един час, че ще правят гръбнака на отбора с тебе и след два часа да кажат, че няма разчит на тебе. Едва ли не. Какво е това? Визираш себе си? Визирам себе си, да. Така сте казали? Да, как става това? За кой матч? Ми не си спомням кой, аз мисля, че преди Уелс се отказах. То не беше важно за конкретния матч, а въпросът в бъдеще как. Не смяташ, че някой се обадил на Мишо Мадански и ма казал... Ми не го знам на кой се обаждал, но ти казвам как стоят нещата. И вече... И наистина. Няма да... Ти знаеш, български футбол е така... Ми дайте за това няма български футбол. Ако това се казва български, ако това се казва футбол, окей. Защото всеки разбира тук от България, от политики, от футбол, не знаеш. Да, може. Всеки разбира, всеки е разбираш тук и всеки дава съвети. Те не знаят топката квадратна, кръгла или каква е. Всеки е майстор тук. Всеки разбира. Разочарован ли си от такива неща? И нормално е. Нормално съм разочарован и може би от тогава спрях да говоря и да казвам какво ли не, защото България кажеш нещо, те ти го преиначат по друг начин. По-добре да си отстрани, спокойно да гледаш, да се смееш на този цирк тук и това е. Защото аз ги гледах два матча последните и нищо не се е променил. Мисли на цирк? Визираш? Визирам дуспата. Аз не казвам сега, че съм най-големият специалист. Аз ти казвам лично мое мнение. Аз не искам да го натрапвам на другите. Просто ти казвам никаква дуспа. Това в Англия, ако го направя, това ще сме цяла Англия. Ако така дуспа стири. После ти някакви побоища в ЦСКА няма картони, няма нищо. Това, което видях. После гола на Каранга с ръка. Всеки може да греши, аз ти казвам. Не знам ли това умишлено, не е ли умишлено. Но това ти казвам, което видях последната седмица, защото съм тук и го видях. А така не гледам български. Не съм гледал отдавна български футбол. Гледа сигурност по телевизията си гледат тези два матча. По телевизията? А би ли отишъл сега на някой матч? Да. Кога? Ми не знам кой има скоро матч. Кой е скоро? Ми мисля, че Славия играят. С кой? Окей, Пловдив. Или Зверея. Мога да отида. Ако имам време, мога да отида. Той мисля, че утре матч. Утре 12 по 1 на националния стадион. Може да заповядаш. Благодаря за поканата. Едно билече да ми осигуриш. Е, според мен Вен Стефанов ще вкара... не ми знае номера, няма как се чуваме. Аз ще му кажа, че ще дойде с тебе. Добре, благодаря. Не, наистина направено голям цирк е в нашето първенство. Съдиите се чудат да угодят на, както ти каза, те наречените олигарси. Те спаси мерят егото, нали, да не кажа друга дума, тези олигарси и оттам страда всички. Няма подрастващи, наистина, школата на Славия е най-добрата като база. Но ами затова аз това ти казвам, затова го уважавам Венци, че той не гледа на кое место ще свърши, а гледа да изкара деца, които да, с които да се гордее, с които да им даде път в живота, да ги насочи, да им покаже кой е правилният път и да отидат в чужбина да си, как се казва, си карат парите там. Ето сега продаде двама футболисти в Италия. Това ти казвам, да. Млади. Искам да се върна на предишния въпрос. Аз не уважавам въобще труда и това как играех отгоре. Преди 2-3 години съм ги гледал и бях горд, че съм българин и че такъв отбор има и в Шампионска лига и в това. И, примерно, руснаците ме питат, браво, откъдето отгоре се така играят. Всеки ме питаш и аз наистина се радвах, наистина доста силно играх и затова не искам да уважавам напротив. Те си играят силно, но затова ти казвам, като играеш и като имаш такива футболисти, не е нормално така те подкрепят.
Но пак казвам, не знам дали умишлено или не. Само съдите си знаят, съвъст, дали е чиста. Обаче голям проблем с чужденците в Лудогорец. Има един българин, който го пускат, Сани Дяков го пускат от време на време. Еми, примерно в Русия има лимит на чужденците. Тук това го няма, но както и в Европа ги няма тези неща, но всеки гледа да печели. Ако идват чужденци, не трябва да са по-добри от българите. Аз мисля, че Лудогорец има добри чужденци и не знам, вече там треньори, там ръководство, те си знаят. Аз не съм толкова навътре, нали така, не съм ги гледал въобще да ги знам. Българи има ли, добри ли са, не са ли. Така че... горе-долу разбирам, че следиш, ама не чак... Не, почти не следа нищо. Да, това така, от една седмица тук, затова го видях. Бяхме с брат ми и гледахме тези мачове, затова... А така, и България, и в Русия не гледам въобще българска телевизия, не чета нищо. Отдал си се на бизнес, как се казва. Ами да, в смисъл, не че нещо не искам, но така се е случило просто и... И руското мърсто сега съм играл там и ми е доста по-интересно от българството, защото... Къде знам, се виждаш в бъдеще като бизнесмен в Русия или като някакъв футболен началник в България? България няма какво да правя. Моите работи си в Русия и там си ги движа вече. Добре, това, което се занимаваш... Като началник... Вчера каза, искам съм президент. Не, аз казах формата на майтап, естествено, но... Не бих се върнал тук, да, каквото и дори и началник на кой отбор, единствено, което ако бих отишъл някъде като някакъв ръководител в Русия. Наистина имаше. Но аз съм. За сега не мисля въобще за футбол. Дали къде се връщам или не се връщам. Тук не ти се прибира в нашата тиня, гледаш и уредени мачове и. Не съм ги гледал, ли това ти казвам. Аз не. Ако се връщам единствено, се връщам само за децата си, за друго не. Спида моите родни, родители, деца и така. Как са те? Супер, слава Богу. Всичко е точно? Да. По един доста интересен начин, така те запомних, България направи предложение. Един хеликоптер, какво беше хеликоптер отдолу? Ще се уши, можеш ли... Къде беше? Да. С да. Втората ти жена. Как ти първата тази... ми жена, аз не съм бил женен никога. И на кой да направи това предложение? Смерт. И да, бе. Тя ми е първата жена. Е, окей, добре. Официално. Официално, да. Разбрана какво искам да кажа, да. Как ти даде тази идея? Спонтанно. Колко ли си романтичен? Поне не ще кажа, изпускате за някого. Извинявай, че не бях романтичен с тебе, но така се получи тогава. Не, мисля тогава, между другото, тогава покрай нас се въртяха доста така известни. Котарачите. Мисли, сега някои бяха, сега са водещи на... Не знам за какво става. Предавания. Както и да е. Обаче пък те запомниха с една друга глупост, която направи. Признай си. Каква? В Рим. Там въобще не беше така как се пише, но... Айде кажи го сега как. Те го изписаха едва, че не съм престъпник. Просто... Пишат на... Всеки си пише с стотинки там. И някакъв сладкиш дойде и ми говори на мен, дай тук стотинка, дай това. Първо аз не съм го писал. Имаше други хора, които бяха с мен и те го писаха. Но те бяха руснаци, аз искам, аз все пак съм европеец, Европейски съюз и реших да... Аз да взема вината на себе си. Ето затова ти го казвам за пари, никой не го знаеш това. Какво не искаш да направиш? Взех вината на себе си, никой не го е знал това, че аз не съм писал на Колизеум. А защо го взе за тебе? Защото те са руснаци все пак, Русия, санкции, манкци. Е, за тебе какво стана? Ми няма значение, нищо не стана. Прибраха те? Къде никъде? Някакъв боба ли нещо, какво плати? Нищо не съм плащал. Просто се раздул... Раздул се. Може да говоря. Може да заповядай. Котарач, сега ще ти звънна. Да не е Валери Божилков. Друг котарак. И така, нямам нищо такова, просто разбраха, че съм футболист и решиха малко да надуват нещата. Те даже в Русия не знаеха, първо в Италия го написаха, те оттам руснаците преписаха. Да. И накрая тук. Българите. Да. Само, че тук му обвиниха, че едва ли не съм престъпник, извън затвора, задържан. А въобще нямаше нищо. И други глупости си правил, признай си. Много.
Няколко си признал, много са. Не мога да сета всички. Има ли не за някоя, за която съжаляваш после? И съжалявам за всички глупости, които съм правил. Като си ги направя вече и да съжаляваш, да не съжаляваш. Борбата, пак на футболна тема, с черното тото е много голяма. Някога тебе карали ли си... Не разбирам аз тея, не съм ме карали никога. Не, защото и в България, и в Русия сигурно си има, знаеш... Сигурно си има, естествено, не само България и Русия, това сигурно има по цял свят. Аз лично не съм участвал никога в такова. Най-добрия... Ай, не са ме карали. Е, никога не е дошъл да ти кажа... Никога не са ми карали нищо към мен. Никога. Това матч, тук играете, никога. Не играете... Никога, явно знаят какъв човек съм и никога не е казвал на мен нищо. Много хора говорят, че Славия е един от отборите, които ги прави тези неща. Това мога да кажа със сигурност, че не е така. Ма със сигурност 1000%. Даже по пунктвате казват тотаджиите от Славия. Тотаджиите. Аз даже като бях малко още дядо ми обълвал просто като тотаджийски отбор. Аз не знаех, да, аз не знаех тогава какво е въобще това тотаджийски отбор, аз съм имал малък. Всеки си говори, всеки си говори какво си иска тук. Тотаджийски. Той вече не знае даже какво е фиш от Еврофутбол. Не знае го попълни сигурно. Глупо си това пълно. Еми, сега какво предстои от тук нататък? Сега си тук в... Малко съм си тук, да. И после ще се върнем, пак ще си дойдем. Вариант да играеш футбол окончателно. Всеки ден игра. Заповядайте. Знам, ама говорим за професионален футбол. Не. Тебе те сочиха за българския Дейвид Бекъм. Така ли беше? Не знам. Защото играеш с номер 7. Защо играеш с номер 7? Това е любимото число. Още малък. Макар че аз почнах 10-ти номер. Тогава ме сочих за Дел Пиеро. Даже си спомняш? Има... А, Дел Пиеро, бе, Дел Пиеро, аз съм Бекъм, бе, Бекъм, Дел Пиеро, бе, Дел Пиеро. Yeah. Ма сапа става прическа, фики... Фики, така ли? Да. Еми, какво да правим? Пате, пате, патенце. Ма ги знаеш всички да песни? Не знам, как да ги знам. Коя цялата ти татуировка, която си направил, в момента гледам? Не мога да видиш се. Пошиш да такова? Ти удари. Когато изпуснах от очи, беше без тези дръскулки, както казват някои. Да. Както пената викаше ваденките. Ама пената си е от най-големите. Най-големия. Какво да кажеш за него е малко? Обаче човек има нюх, има усет, има всичко. Та ти казвам, каквото си да кажеш за него е малко? Следи... Просто говориш най-големия и това е. Следи ли битката между Бойо Михайлов и Любо Пенев? Просто прочетох какво е ставало и според мен беше това, всичко беше ясно според мен, защото Лъжангов като Любопен, значи смешно да кажеш, че не е добър футболист, все пак доказвал се на такова ниво и в смисъл като ръководител Боби е доказан, че дори тук каквото и да говорим за него, той го е доказал и в УЕФА, така че няма какво да говорим против него. Прави базата. Само че това, че направи базата. Ема някой казват, няма направил Боби. То по принцип са си. Добре, защо не отиде някой друг да направи това? Те са били предвидени тия пари. Не, предвидени по програма на УЕФА и просто Боби е бил в случая президент. Нито го защитава, нито го направи. Аз не искам да съм адвокат на Боби или каквото и да. Аз го уважавам и Любо, и Боби ги уважавам. Но така се е случило, че той е бил и той го е направил. Той е подпомогнал. И знам колко искаше да го направи това и затова го поздравявам, че го направи. Да, ма България от 2004 година нямаме участие на година. Ами кой е виновен, Боби? Еми той ръководи Водова. И какво да направи? Еми, да застане на вратата? И да пане 3-4 дуспи? Еми ако трябваше да застане? Не става така. Аз това не мога разбера. Примерно и треньора, какво е виновен? Треньора, окей, дават и опътвате, казват и какво, що. Но вече там са ти на терена. Той не може да влезне. Ние сме сами си виновни. Явно нямаме тази класа, която сме имали преди. Е, на 14 години, не може 14 години. Еми явно, ти виждаш, че няма тази класа. Бяхме, косъм там една друга. Еми косъм явно някъде и шанс. Но за мен е най-важното е класата. Нямаме тази класа, която беше от 94-та и няма какво да заблуждаваме. Всички тогава играха в големи първенства, големи отбори. Като личности бяха големи.
имаха самочувствие, което е най-важното, че не се страхуваха от никой. 2004 след това имахме Бербатов, Мартин Стилян, ти, Кишишев играеш още, имаше футболист? Да, имаше, да, но реално все нещо малко не ни стигаше. Стоичко си тръгна разсърден, там майма ускориха един номер. Не знам за такива номера кой му ускорява, но така се получило. Според мене на Стоичков единствената грешка, че стана на националния отбор треньор. Според мене той трябваше, лично мое мнение, трябваше да почне да извърди. Да. Макар че пак Стоичков е виновен. Ние бяхме на терен. Явно ние не сме успяли да направим това, което той е искал и замислил. Не сме успяли да го изпълним на терена. Ние сме си виновни, няма кой да виним. Виновни сме си. Ние виновни са тези, които в момента играят, макар че има добри футболисти, но не е това, което трябва да е. Любо Перев каза, че ако не го изберат, отиваме на дъното, на дъното. А ние къде сме сега? И като го изберат, Любо, какво ще стане? Това сме били на дъното. А като изберат? Еми, той ще дигне. Как? Да отлепи. Еми, не знам. И за никой не му е дал шанса, нали? Затова не може да кажем. Окей, може и така да стане, но не са го избрали, значи няма как да видим сега дали ще стане или не. Еми, добре, нещо можеш ли да кажеш ти, което не съм те питал? Удари, а? Нещо, което не съм те питал. Или ако ще пъти ме пити нещо. После ще питам. После. Много неща. Ще участваш като патрон на един детски турнир в Дряново, организиран от Теди Джорджо. Това е хубава така естествено, инициатива. Естествено, че е хубаво. Браво на Теди, че го прави това и че с такова желание го прави и себераздаване. Наистина за мен той е в добрия смисъл луд човек. Луд човек, да, в добрия смисъл и... Ама ще прокопае от 10 кладенца вода, само и само да... Да, и това не го прави за пари, което е най-важното, защото аз такива хора не познавам. Той не го прави за пари, а го прави за децата. И събира, както казваш, откъде ли не, за да помогне на тези деца. Да купи автобус, да купи екипировка, защото аз, доколкото ни там бях запознат, докато се купува една екипировка, да. Откъде, колко пари, бе, молеше го, бе, с 2 лева го молеше, да определен човек да намали цената. Това ти казвам, такива хора като Деди, ако има повече, няма сме на това ниво. Защото всеки гледа да печели от футбол, а не да дава. Много малко хора са те, които дават и после печелят. Както е казано, дай за да получиш. И затова ти казвам, ева още един път на Теди страшен пиш между другото, че го прави това. И ние ще отидем и ще му подможем, ще му помогна. Абсолютно да. Ти сигурно си спечелил доста от футбола и дано сега си инвестираш нещата правилно, за да, както каза вчера Тити и Папазов, как се познава плейбоя футболист. Цяла година банка от смерт, къде е на едно и също високо ниво, нали така? Що му казва Тити, какво да кажем ние повече? И желая ти успех от тук нататък. Мерси и на вас успехи на предаването. Умната по столичните заведения, защото сигурност те нападат. Аз не излизам. Но откъде? Виж, публикуват се снимки. Откъде? От Теди Джордж. И поканиме човека. Трябваше да обсъдим нещата за пресконференцията и за турнира. А дискотека се обсъжда? Заед човек. Аз съм свободен, той е заед. Пак трябваше отида да обсъдим нещата от живота. Помага ли си на Славя с нещо? Не. Би ли го направил? Ако ми звъне, Венци ме помоли. Венци да те помоли. Защо трябва да те молят? Да купиш 10 топки поне. Ще купа, какъв проблем? Ако 10 топки помогна, че им купа. Добре, искаш ли сега, е сами лидеристен като идея. Да. Със сигурност имат деца, които, ако ми се занесат 10 топки и една екипировка, да че се зарадват. Да намериме, докато си тук, да се занесат на един деца, се подарат. Без проблем. Ако си окей. Без проблем, защото не съм окей. Да говоря за Славия, говоря... Без проблем. Сигурно има някой, които... Даже имаше една инициатива на Съюза на българските журналисти. Всяка година, футболист на годината, който бъде избран, не знам там колкото точки получи, толкова топки да дари на някъде да ги дари. Много хубава инициатива, браво. Да, мисля, че Велин Попов... Най-накрая вие да се сетите нещо. Да, най-накрая и ние. Най-накрая вие. Добре сме в черните овци ние. Не сте черните овци, но просто има моменти, когато вместо да помагате, вие напротив
Нали сме заедно, ние сме без вас, вие без нас. Точно така. Нали трябва да си помагам? Ама, искаш ли кажа мен какво ме нервира във вас? Кажи. Когато загубите, но не ми се говори. А когато биете... Винаги съм говорил аз, лично. Аз се говоря за вас, футболистите, като... Еми, знаеш защо? Защото, примерно, си изнервен от след матча и не ти е за това. Ми звъни на другия ден, ще ти кажа всичко. А какво, примерно, след матч, какво мога да си кажеш? Какво мога... Знаеш колко ми е смешно, като... Свърши матч и като ни чакате, примерно, да кажем нещо. Какво можеш да кажеш на матча? Еми, играхме добре, мал шанс, имали сме, играли сме добро ли сме, нямали шанс. Какво да кажеш? Играхме добре, дадах всичко от себе си, следващия матч ще се постараме по-добре. Едно клише. Ема това е част от работата. И какво да добре? Еми няма трябва, еми да, трябва. Ще го запишем и само пусни. Да го чуят. Това е... Играли сме добро ли сме, нямали шанс и край. Мене много ме дразнат. Падате, не искам да говоря. Ми нормално като загубиш да не искаш да говориш с никой. Аз не говоря с семейството си по една седмица като загуба. Окей, това е част от играта. Е част от играта, ама като не можеш да не си научи да губиш и така. Значи ставаш голям, когато се научиш да губиш. Така е, но значи не си станал голям. Ти научил ли си да губиш? Не. Не, значи не си станал голям. Да. Значи трябва да станеш голям. Да, но не съм. Ами хубаво. Аз и не съм губил, сега да видиш да. Където играте малки братички. Наистина... Стават по-спорени матчи, отколкото в А-група. Да, защото знам, че играят доста сериозни имена. Да. Имена, които... Мисля, че ми е забранено да играят, когато са почивка. Но... На Любо Пенев не беше забранено, но последния матч вече не иска да се появява. Бил си Любо Пенев? Това въпрос ли беше ли отговор? Не, айде, ставаме, спирай сега. Така, ако се обиждаме, спирай, айде. Взими микрофончето, айде. Чакай малко сега. Ще кажеш, че Любо Пенев, какъв е Любо Пенев? Не, сериозно. Любо Пенев е много силен футболист. И ти си убил на малки вратички? Не, само аз, моят отбор. Кой са в твой отбор? Как? Капитан, не знаеш кой е? Кой? Дон Коци. Така? По-почи на отбора. Дон Коци. Той е капитан и Меринже и всичко. И Меринже. Да. Заповядайте, вземи камерата, ела да видиш горе какво става. Дон Коци. Да. За бизнесмен. Ми добре, кога го би запоследно било? Давно, той не съм играл давно. Аз мисля, че вчера, защото знам, че с нощ игра. Не, с други игра. Добре, благодаря. Други бяха наказани. Благодаря ти. Моля. И тук нататък следи на твоята следваща стъпка в живота. Да разбираме, че поемаш втора част от твоя живота това. Да. Твърдо си решил. Макар, че живот след футбола, след едно като смъртта, нали знаеш? Защо? Защото футбол е номер едно. Но трябва да живеем и след смъртта. Надявам се да си... Аз съм сигурен, че си осигурил за някакво поколение назад. Нали знаеш, пари имаш, нямаш, важното си останеш човек и да си жив и здрав. Защото знаеш, като не си, като имаш някакви проблеми, тогава сещаш, че парите не са най-важното. Защото много мои хора, много мои близки приятели си отидаха е така с много пари и си отиват и после тогава се сещаш, като се разболееш, че това не е най-важното. Много се говореше последно, наистина, в Терек, май получаваш постоянно някакви джипове, така ли беше? Имало и такива моменти. Така ли беше, наистина? Да. И за какво ги получаваше? И за добра игра, сигурно. С техния... Просто му уважаваха хората. Поддържаш ли връзки с... Ако има нещо, което... за което може да ми помогне, винаги ще се отзове. Как се казваше той? Рамзан Кадиров. Да. И какво правиш тия коли? Въртелеш. Караш. На такси ги направих и... И ги пусна да бръмчат, както се казва. Добре, Плаво, благодаря ти. И до нови срещи, както се казва. Да. Няма сега да ти кажа нещо. Добре, сега ще ми кажеш. Добре. Окей, благодаря.